Здравейте! Намирам се в колата и съм на път за Стара Загора. Отиваме да гледаме един кемпер, защото след толкова чудене, след толкова силно желание, всичките наеми пътешествия, които правихме, решихме, че вече е време да си закупим наш собствен такъв. Харесахме сега един. Ние харесахме много, но сега отиваме да гледаме конкретно един, който се намира в Стара Загора. Така че дека стискаме палци да стане, защото е много симпатичен и мисля, че ако е в добро състояние, ще си прекарваме много добре с него. Жорката беше така добър да ме закара до там и съответно да ми помогне с огледа, защото той е един тек гик и със сигурност може да види неща, които аз мога да пропусна. Пътуваме към локацията и човека с кемпера не си дига телефона. Сме на 7-8 км от него. Така че не знам какво се случва, защото вчера си пускат. Проучил съм, наберил съм си шофьор, организирал съм всичко и сега човека си дига телефона. Минахме първия оглед. За съжаление, кемпер, който на снимки беше много як всъщност. На живо не беше чак толкова як. Дори успях без абсолютно никакво напрежение да смъкна 4500 евро от цената, но истината е, че си има много работа. Въпреки че модела наистина много симпатичен, съжалявам, че не съм го заснел и няма как да го видите, защото все пак на оглед фокус е друго нещо, а пък кемпера, който си взема, после ще има да го гледате много време. Затова сега отиваме на втори оглед. Отново сме на магистралата, Жорката отново ме вози. Този път отиваме до Пловдив, там да видим един друг. И така. Хора, имаме си кемпер. Само да включа на скорост. Много съм щастлив, направо такова вълнение. Не мога да си намеря просто място от кеф. Трябваше толкова много документи. И преводи да направим, договори за покупка, продажба и така нататък. Цели инструктаж, защото тук вече трябва да знам всяко нещо на кемпера. Много си имаме кемпер и той е Химер. И ето го. По-нататък ще направим един готин вантур. В момента е празен, но е страхотна свежарка и съм много щастлив. Сега трябва само да отидем да му вземем втория комплект ключове. В момента сме в Пловдив, но пътуваме за някъде извън Пловдив, нямам идея къде. И след това ще му напълним газовите бутилки там, защото има газостанция, която... Има газостанция за битова газ, където ще можем да напълним бутилките на кемпера и после вече ще го мисля в София къде се случва това. Но за момента ще ги напълним от тук и така. Кемпера е топ, супер спретнат е, чистичък, мирише, уха е прекрасно. Има много дребни забележки, като ето тук пукнатина на едното огледало и един сифон, който просто изглежда гадно. Ще го сменим с нов. Намираме се в Перощица, защото нашият продавач от Пловдив всъщност трябва да ни даде ключовете, които са в Перощица. И тук има газостанция. Тук сме с Жорката. Жорка, благодаря ти за цялото търпение и целият ден, който ти общо взето ти запълних с някакви мои задачи. Ето го и него. Ето го нашият Химер. Симпатяга. Ето такъв малко леко усмихнат
изглежда. Сега, докато чакаме да дойде бившия собственик с резервните ключове, мога да ви го покажа съвсем набързо. Ето тук сега ще го видите. Ето го. Така на аварийки. Те първо още ще го показваме. Какво пише тук на волана? Фиат? Фиат. Добре. Климатроник, разбрахме, че има. Ето тук имаме клони. Супер. И мивка. Добре. Дистанционно телевизор. Телевизор дори. Хладилник. Не знам къде е лампата. Ето е лампата, браво. Баня. И тук отзад. Това е стълбичка, маме. Стълбичка, да. Штрак, штрак. И някъде там трябва да има лампа. Да, ама не. Някъде тук Ще има. намерим. Дай тук. А, тук е, да. Ай, тук има и такива. Ето. Супер. Много приятно изглежда. Добро утро, ден номер 3 от процеса по закупване на кемпер. Вчера ходих до магазина да купя някои неща и после забравих да снимам какво съм купил. Сега една кратка ретроспекция. Какво се случи вчера? Отидох до Практикер и си купих една макара влагоустойчива и си купих евробуксите, двата вида, съответно от кемпера до макарата и от макарата до евробукса, за да мога да се свързвам по всякакъв начин на къмпингите в Европа, с които са стандартните евроконтакти. Може би не евробукс, евроконтакти правилно. Какво друго занесох? Занесох една кемперска, не кемперска, тя по-скоро къмпингска паница, която едно време Алекс ми беше подарила за един рожден ден на Мартин Стефанов. Той има такъв мърч, който е някакъв, който се прави в Финландия с неговото лого. И разни трубички и други неща. Това е, те първо ще го пълним, ще го подреждаме. Сега отивам към кемпера и после с него отивам в КАТ за регистрация. Къде се отваряше тази стълба? Така. Опа! Ето тук са нещата, които съм купил. Сега вкарам малко ред. Айде към КАТ. Кемперчето си запали прекрасно, след като 2 дена не беше палено. Навънка днеска е доста студено спрямо предишните дни. Даже може да си пусна после отоплението да видя как работи. Еми ето, вече сме на КАТ, сега ще видим какво следва.
Хора тук слизат, носят документи и аз почвам да действам. Айде, стискайте ми палци. Вече сме на каналите и сега чакаме да видим какво следва. Иначе кат си е в същата лудница, както винаги си е било. Готови сме. Общо взето за около 2 часа и нещо. Може би 2 часа и половина. Сега е 10:30, аз бях тук в 8. Успях да се преборя с абсолютно всичко. Много бързо стана, сравнително безболезнено, но си имах помощ от човека, който работи като, не знам как се нарича услугата, която предлага. Но той ми уреди всички документи, взе ми номера, да не чакам на опашки и така нататък и така нататък. И всъщност 100 евро ми излезна цялата регистрация, като трябваше да платя 200 евро екотакса и 40 евро за пожарогасител и аптечка трябваше да дам, което ми се струва малко скъпичко, ама какво да правим? Нали, живеем вече сме в Европейския съюз, така че трябва да свикваме с европейските цени. Топ! Много съм доволен. Общо взето приключи процеса по придобиване на кемпера. Сега някои дребни леки апгрейди, които мисля да направя, като най-много ми се иска да сменя ето този късотвон и да сложа някаква мултимедия с навигация, защото онзи ден, когато се прибирах от Пловдив вече с кемпера, беше ми много трудно да следа навигация, трябваше да говоря по телефона. Телефона е доста далече, не се виждаше много добре, така че ще мисля вариант за някаква навигация. Между другото, ако имате предложения какво да бъде нещо, което е подходящо за кемпер и също така може да се комбинира с съответно сигнала от ето от този екран тук от камерата, да може да работи с навигацията, би било чудесно. Като общо взето мисля това да е най-основното нещо, което да правя по кемпера, поне за това лято. По-натам вече ще видя инвертор, евентуално климатик, но не съм много сигурен. Ще изкарам лятото и ще видя дали няма дали ми е необходим. Защото ако мога да си го спеста, със сигурност ще го направя, но ако решим да си взимаме някакъв, по всяка вероятност ще е подов. Не мисля, че ми се дупчат тавани и ми се махат люкове, а по-скоро подов климатик, който да седи в гаража, защото гаража е много голям и само въздуховодите вътре да са си. И така, това е плана. Отивам да паркирам кемпера. Общо взето с това приключва тази 3-дневна сага. И много благодаря на всички, които останаха до края на това видео. Ако ви харесало, абонирайте се за канала. Харесайте видеото, защото това най-малкото ще ми даде фидбак, че контента, който създавам, представлява интерес за вас. И искам още веднъж да ви благодаря, че останахте с мен през цялото време, че не ви е доскучало да изгледате цялото видео и ви очаквам скоро. До нови срещи. Чао!